Калин Андреев, България Фитнес Чемпионшип, категория 35-44, 26-1 АйБ. Така. Штанга 20 кила. 10 и допълнителни тежести за изхвърлянето после. Така право ли ще снима? Ще го дръпна малко назад обаче. Ай, готов ли си? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Не. Както ти дойде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Айде. 1. Супер се движиш. 2. 1,45. 3. 4. 5. 6. 2 минути. 7. 8. Браво, 9. Ай, взимай на 2 пъти. Айде. На 2 серии с кратка почивка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2,45. Идеално се движиш. Дай още 6. Айде. 7, 8, 9, 10, 11. Перфектно. 3, 10. Супер се движиш. 1, 2, 3, 4, 3,5. 5. Давай. 6. 7. Айде, момче. 8. Дишай. 9. 10,
11, 12, 4, 12. 6, 5, 4. Айде. Айде. Давай. Калинчо. Сега ли намери? Ето се раздиша нормално. Айде. Таз почивка, значи 10-5. Или 8-7. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ай, 4. Давай. Давай, момче. Осем. 9. 10. 11. 5:34 е времето. Имаш минута и 20 секунди вече. Айде да затвориш 15-ките. Айде. Още 4. 12. 13. 14. Браво. Лагай. Да. Дай газ тук на тия бърпита. Ще са ти последни и да фаниш штангата. 2. Давай. 3. Газ. 4. 45 секунди. Давай. 5. 6. Дай! Айде Давай, де! лягай долу. 30 секунди. 7. Давай. 8. Айде, Лягай. завърши ги. 20 секунди. Давай, спринт. 9. Давай. Газ. 10. Дай още 5. 10 секунди имаш. 11. 12. Дай. 5 секунди. 13. Прескочи бързо. Добре, стига. 14. Добре. Колко ще си сложим ли нещо или ще про... Добре. Почивай сега. С тия ли ще почнеш? Да. Искаш ли водата? Добре. То свърши вече. Ти по-трудната част се направи. Сега... Ай, събери се още малко. Дишай. Имаш по-малко от минута. Добре, предвид състоянието ти. Можеш да затвориш 15-ките, ама карай. Айде, обувай обувките. 14 направи във времето. 15-то не го почна. 30 секунди. А? Добре, само че се обуй. Ще завърта, да. Що ме ги занесе? Не се притесняйте, добре.
Карай бе, добре. За тая форма направо си супер. Искаш ли обувалката? Айде така. Активизирай се. Тече ти времето. 30 секунди са минали. Ти снимаш па? Да, второто. Ай, че се учи. Аз съм тук. Айде, че не може да загрееш, да имаме време преди да... Той Мариан трябва да... Ми да. Айде, отивай се обучи. Днес е втори. Айде. Сега като се вземат турбина, няма смисъл. Една минута мина вече от времето ти. Имаш още 5. Нали каза, че не щеш да ти слагаме, бе? Как ще се почувствам? Ще 60 кила първи. Ай, тяга. Сквот. Бързо влизай. Дръж. Да, долу. Добре. Ама не можеш да го пускаш тъй. Не можеш така. Не можеш да спираш долу. Трябва да направиш точен гол. Това е комплекс. По-хубаво, ако ще почиваш горе. Изхвърляш, изправиш тук на вис и после чупай ведната. Айде, те ще станат. Колко време? 3 минути. Айде. Бързо влизай отдолу. Дръж ги, дръж ги. Дай сега. Задръж на вис. Добре, дайте. Дръж, дръж, дръж. Ставай. Добре, бе. 65 ли ще сложим? Стига толкова ли? Бе, дай да пробваш още един опит. Айде, айде. За 2 минути. Минута и 20. Една минута.
45 секунди. Пак не си. 25. Айде. Една тяга. Давай. Дръж. Ще ги пробваш? Стига. Добре. Окей. Дай да разтоварим да снимаме само успешния опит. Последният успешен опит беше на 60 кила. Десятка. Още една десятка. Лъста го снимахме. И същото от другата страна. Туито. Добре, добре. Моля.